Признак за делимост на 4 на 6 означава да разпознаем кога едно число се дели на 4 или на 6. Признака за делимост на 4 означава, че ако последните две цифри от числото, например, имаме едно число, независимо от двуцифрено, трицифрено и така нататък. Тук са позиция на единици, десетици, стотици, хиляди и така нататък. Последните две цифри, т.е. десетиците и единиците, образуват число, което се дели на 4, то и даденото число се дели на 4, например. 1028. Последните две цифри, ето ги 28. Ако това число 28, което се образува от последните две цифри, се дели на 4, то и числото се дели на 4. 28 се дели, така че 1028 също се дели на 4. 753, последните две цифри 5 и 3, 53 не се дели на 4, затова и числото 753 не се дели на 4. Когато завършва на 2 нули, минулите се делят на 4, така че това число 600 се дели на 4. Признак за делимост на 6 трябва да се дели едновременно на 2 и на 3. 658. Да проверим това число дели ли се на 2? Дели се на 2, защото е четно. Последната цифра е 8. Дели ли се на 3? Ами да видим. На 3 признака е като съберем цифрите 6 плюс 5 плюс 8. 6 плюс 5 е 11, плюс 8 прави 19. 19 не се дели на 3, значи числото не се дели на 3. Щом не се дели едновременно на 2 и на 3, значи 658 не се дели на 6. Нека да вземем друго число, да проверим. Нека да пробваме с 725. От тук виждаме, че това е нечетно число и не се дели на 2. Така че дори да се дели на 3, то няма да се дели на 6. Изобщо не е нужно да го проверяваме. Да вземем друго. Аз ще разменя само цифрите и ще го направя четно. 572. Да видим това дали ще се дели на 6. На 2 се дели, защото е четно вече. Виждаме, че последната цифра, цифрата на единиците е 2, четна, значи се дели на 2. Да видим на 3. 5 плюс 7 плюс 2. 5 плюс 7 е 12 и 2 е 14, ами не се дели на 3. Така че на 6 също няма да се дели. И един последен пример, числото 318. Виждаме, че се дели на 2, защото е четно. Да видим на 3. 3 плюс 1 плюс 8. 3 плюс 1 е 4, плюс 8 е 12. Дели се и на 3. Значи, щом се дели на 2 и на 3, ще се дели и на 6.